Аз съм Иван Кирков, аз съм от България и съм много добър. Но сакам да станам още по-добър. То е сигурно както в сексът. Защото аз в сексът бех много лош, много слаб. Въобще не бех добър в сексът. И затова американците казват practice makes perfect. Тренировка, мой май. И аз затова нон-стоп секс. Заболяваме газот, но... Но не спирам. Заболяваме газът, но не спирам, защото американци казват no pain, no gain. Гледах една емисия за паяците и аз научих страшно много за паяците. Аз научих за паяците, че имат 8 очи, а са скоро слепи. Имат 8 очи, а са скоро слепи. Даже не всички имат 8 очи. Даже не всички са скоро слепи, защото има много видове паяци. Има 10, 20, 30 хиляди паяци, не знам колко. Гледах и другия телевизор, се разсейва в малко и се успокоява. Дека ме много ядосват слепи паяци да гледам и трябва да се успокоя. И си викам. И много научих за паяците. А преди това въобще нищо не знаех за паяците. Преди това седет знаех за паяците беше дека ако ме басне един паяк, ставам супер бърз, пускам паяжини наляво надесно и почвам да се лепим насекъде. Това само знаех за паяците. И аз кога бех мал, се съм сакал да станам като Спайдърмен. Като човекът паяк. И кога бях 6-7 отделение некъде, почти успех. Почти станах като човекът паяк. Защото аз саках да станам бърз като Спайдърмен, да пускам паяжини да пущам паяжини като Спайдърмен, да лепам като Спайдърмен. И 6-7 отделение аз станах супер бърз с дясната ръка. Супер паяжини навсякъде. У нас в София не съм живял 10 години, още лепи. Реших малко да шетам по светот. И бе в България. Тая сега България свет, мислам, Европа е за нас. Българите, например, са много толерантни кон педерите. Знаете таму како викаат: искам с мъжи да се тискам. Знаете како бугарин отговаря, кога некој ќе го праша: момче, да не си педераст? Вика: еми не съм, обаче ебал съм един, който е ебал педераста, обаче това няма значение. Како бе няма значение, викам, значи овој што е прв, он е локомотив, он не е педер, тука е машиновозач, а овој што е на средина, он е кондуктор и он дава и прима у исто време, а овој што е позади у последното вагонче, он е тука само да не се растури композицијава. Како бе няма значение, никој од нив значи не е педер, сите се вработени у железница. Али добро, викам, окей. Важно, викам, во Бугарија, за бугарите е многу нормално кога ќе видат двајца мужи како се држат за рака и како разхождат по златните пјасци на Черното море. А знаете како дошло до тоа? Пред 10-15 години некој гей дошол на площадот у Софија и почнал да пее на цел глас. Аз съм обратен, аз съм педераст, мачорчета си хапвам всеки час.
Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз. Аз исте искам аз, аз исте искам аз. И така пеел Бугаринов и тука се собрала тука толпата и сакале да го линчуваат, ама еден чиче излегол од толпава, ја спречил толпава да го линчува, се свртел кон овој педеров и му рекол: "Какво искаш бе, момче?" А овој му рекол: "Еми, искам на сите хора да казам, че съм обратен, че съм педераст." И на тоа ова чичево му одговорил: "Еми, педераст, не педераст, това е, ще си трпиш." Од тогаш бугарите имаат многу демократичен однос кон педерите. И после Бугарија, патот под нозе, чак у Грција. Луѓе, Грција, Абе, Грција, Грција е рај за педери. Таму секој четврти не е педер. Тројца мужи да шетаат по улица, да им се пуштиш, нема да утнеш. Дури ако се појави четвртиот, за него нема гаранции шо е. А шо мислите, зашо педериве се, има толку педери у Грција? Сте им ги виделе жените? Ама, не у фотошоп, дали сте ги виделе уживо? Па тоа е тоа, бе, луѓе. Грците имаат видено гркињи уживо и затоа сите се преобратиле, бе. Абе, газдоите на гркињиве се као за обиколници. Ринг роуд гомна да јаде. А имаат пркои поголеми од оние на Гоце Делчев. Срав да те фати. Да ве прашам, знаете какво е знамето на хомосексуалците? Нели она виножито, тоа боите на виножитото, нели ја символизираат различноста, ово, она. А знаете како се вика македонското здружение во Грција? Ама чекајте. Нашиве излегле големи курнази. Знаеле дека ако се пишат као македонци нема да ги регистрираат и шо направиле? Си смислиле име виножито. Зашо знаат дека грциве нема да те регистрираат ако не ги асоцираш на нешто геј. Не се, од Грција јас право у Косово. Таму ич не е добро. Меѓу албанците нема педери. Замислете. Абе да си геј да отидеш. И био sam u Bugarskoj, imao sam terensku nastavu u Bugarskoj, meni je super, često pretpostavljam da idete, ste bili u Bugarskoj, šta? Ste bili? Meni je super da je ovo kod njih, da, a ovo ne, obrnuto od ostatka svijeta, i sad, znali smo to, ali ne možeš se naviknuti i sad dođemo, ja sam prije toga bio u Srbiji i sve novce sam promijenio u srpske dinare i sad dođem s dinarima u Sofiju i kao uđem u mjenjačnicu i kao, dobar dan, kao može ovo u leve, hvala, i rekao mijenjaj, šta ti je, kao nemam jednog leva, mijenjaj, kao, i ona kao, pa mijenjam, i aha, kao, to je da, i od onda, 100 puta dnevno, uđemo u pivnicu, kao, dobar dan, može piva ova Kamenica, može ova Zagorka, rekao, ovo uopće pivnica, ja ispadam lud, kao, dođemo u dućan sa sendvičima, pita ovaj kao, hoćete sve priloge u sendvič, i kao, može, dobimo 2 šnite kruha, najgori sendvič ikad jeba, kao. Ne, ali zato je super bilo izlaziti iz Bugarske, ili imate šta za prijaviti? Jebite ti, kao. Ne, da, hvala, ali hvala, može, super. Ali ne, super mi je, mi smo sad došli u Europsku uniju i super mi je da ćemo mi otplaćivati grčke dugove, dugo sam se tome veselio, stvarno mi je drago to. I super mi je ta Grčka, obožavam Grčku, kao Grčka ima godišnje 16 plaća, znaš kao, 16 plaća i mi ćemo im otplaćivati vjerovatno ove zadnje 4, znaš kao, ali super mi je kao oni imaju 16 plaća, imaju posebne potice ako svaki dan dođu na posao, znaš.
iako ostanu puno radno vrijeme, znaš, i onda se čude zašto su u krizi, znaš, kao, ne, ali ono, super mi je, znaš, oni sad očekuju da ćemo mi u Europskoj uniji otplaćivati dugove, znaš, kao ono, halo, kao, nama treba 500 milijuna eura, kao ovoga, znaš, ono, možete nam dati te novce iz Europske unije, znaš, ono, kao, a ne može, kao, pa otkud ja isplatim 16. plaću ljudima, znaš, ono, pa 16. mjesec je najteži, jebo, znaš, znaš, tako da ovoga, drago mi je da smo, hvala,